Правило 5. Силно послание. Може да имате страхотен продукт, но ако комуникацията се провали, това е като да гледате стендъп комик да прави шоу на съвсем различен език. Джобс ни изнесе едни от най-добрите речи в корпоративната история. Той проповядва срещу презентациите на PowerPoint, казвайки, че трябва да ги използвате само когато е наистина необходимо. Овладяването на темата, посланието и знанието как да го представите без визуални средства говори много повече от сладка рисунка, създадена с елегантна цветова схема. За големи групи PowerPoint е отличен, но Джобс мразеше, когато хората използваха презентации на срещи, защото виждаше това като знак, че те не са на 100% сигурни в темата, за която говорят. В книгата «Какво направи Стив Джобс толкова успешен» ще ти разкрием още от доказаните принципи и методи, които създателят на Apple прилагал с години по пътя си към върха.